Сега ще изпълня отказ от моя спектакъл "Самия човек" се казва, ама то сега първо сам. Аз ще извикам после тебе. Добре. Да. Аз за да те гледам в лице, защото малко си ми в гръб. Така ли? Ами Да. добре. Ще го изиграя така, пък после вече ще разставим нещата, кое какво ще се играем. Един отказ така съм ви избрал, малко да поиграя, все пак съм артист така и така това ми е работата. Самия човек Андрей Платонов. Откъсче. Сега Захар Павлович съжаляваше повече машините, отколкото хората, и дори в депото на 4 очи разговаряше с локомотива. Ще тръгваш ли? Айде, тръгвай. Тръгвай, бе, локомотив. Тръгвай, че нямаме никакво време. И макар, че локомотивът мълчеше, Захар Павлович го чуваше. Да, ще тръгвам след малко, имам още 10 минутки, но знаеш ли, преди да тръгна да ти кажа, скарите са ми много задръстени, бе, човек. Въглищата, които ми давате да ям, са много лоши, повръща ми се непрекъснато. Едва изкачвам баите, до тук език изплезвам, не мога така, разбери, бе. Ами, ти пък тегли си по-полекичка, бе. Tukurt, ми се измъчвай. Не мога по-лекичка, бе. Как по-лекичка? Ти знаеш ли, като се изкача на върха на насипа, там виждам села, от които хората плачат, очакват писма, ранени близки, в най-лош случай ковчези. Ох, много ме болят масльонките. Здравата са ги затегнали. Ще си загрея буталата по време на движение. Я чакай да видя. Ах, Боже Господи! Кой ги е затегнал така тия масльонки? Ами ти съвсем ще си загрееш буталата по време на движение. Я чакай, докато няма никой да ти ги отвия на косъмче. И какво пипаш там, бе? Един дежурен механик се обажда. Канил ли те тебе някой ще ги там пипаш влака, а? Кажи ми, канил ли ще ги там пипаш влака? Не, едно нещо искам аз да разбера от тебе. Слушай, бе, сега. Канил ли те тебе някой там, че ти там сега отиги да пипаш влака? Ами, не, никой не ме е канил, никой не ме. И как не те е канил, какво пипаш? Как не те е канил, никой не ходил сама? Не, просто ми се стори, че масльонките са малко затегнати. И масльонките... Как ти се сторва нещо и ти няма да пипаш там, ясно ли ти? Как ти се сторва нещо и ти там не пипаш. Веднага маршан. По-спокойно, бе. Защо викаш така на човека, бе, ало? Така ли си говорите вие, хората? Аз пък забравям, че той не ме чува. Само ти чуваш локомотивите. Да му кажеш, че работата не е в никакви масльонки. Буталният ми лост е изхабен по средата и много ме боли по време на движение. Да, знам, че е така, но той тук е началник, аз съм прост бърсач. Може да нареди да ме изхвърлят, ако иска. Да. Спокойно. Ти не се притеснявай. Аз така ще я карам някакси. Само, че наистина много ме боли. Благодаря. Ами, ако... Да. Да, сега да правим ли стереоспектакъла? Така, ще правим. Сега, той предполага така, че повече хора, да не е един човек да играе. Да. И да Даже и локомотив ни трябва. Локомотив Годжи ще бъде, ако иска. Може ли? Значи, елате сега тук, да го така леко да го поставим. Ще ми трябва още един човек, обаче, така ще ви кажа. Значи сега, ако искаш, твоята да бъде ролята на разказвач и човек, който разговаря с локомотивите. В смисъл, до такава степен е отдаден на техниката, че просто чува какво тя говори и е така, той е един прост бърсач в депото
и има така диалог с локомотива, който обслужва. Влиза... Трудно ли ти е това? Да, това са просто... И още един човек ще ни трябва като механик, главният механик, който се кара, кой да бъде, предлагам Ванката така да изпълни тази роля. Заповядай. Значи главният механик. Ще го решим така по-рецитално, ако искате, да се разположим. Може локомотива да пред. Ами ако искам, значи в депото сме... А той е спрял локомотива. Той е спрял, той е преди. И аз сега разказвам, да се впърнем в текста. Аз ще подавам текста и задачите, но много е важно така да се опитаме да проумеем какво става и да се изпълни с съответното, нали? И вие естествено може да предлагате импровизация. Така, сега, значи почваме с... Сега Захар Павлович съжаляваш повече машините, отколкото хората. Това е много важно. Това е твоя реплика, разказвача. Сега Захар Павлович... Това е много патетично, трябва да бъде казано, да се разбере смисъла на така голямото събитие. Сега? Така. Добре. Захар Павлович... Благодаря ти, да. Съжаляваше повече машините, отколкото себе си. Не, отколкото хората. Той не е човек. Той не е човек. Хората, по принцип, да. Не трябва да бъде повече машините, отколкото хората. Сега Захар Павлович... Сега Захар Павлович съжаляваше повече машините, отколкото хората. Това е важно. Виж, и това вече минава по метър така. И той си ходеше и за това в депото разговаряше с локомотив. Разговаряше с един локомотив, който седеше един такъв тъжен самотен локомотив, но Захар Павлович разговаряше с него. Може да има взаимоотношения, да. И го бършеше му буталата, машинките, масльонките му бършеше и други такива. Разни такива неща. Разни такива работи. Му бършеше Захар Павлович. Бършеше му и му говореше: ой, локомотивите, черен влак се композира, черен влак се композира. Той си пееше Захар. Довършете ви сами черен влак се от Бургас за София. Само че сега, но това е друга. Така го бършеше. Няма микрофон влака, бе. Еми влака без микрофон. Павлович, малко по-надолу, че му стяга масленото филтърче. Това ли каза всъщност локомотива? Какво каза локомотива? Ами аз не чух какво каза. Той каза някаква глупост, която няма значение. Добре. Масленото филтърче. Боли го масления филтър. Диференциала му е разместен малко. Ами ти сега го питай така, ще тръгваш ли, какво ще правиш? Ще тръгваш ли, локомотивче мое, и на къде ще вървиш? Малко ще съкратим така. Ами не, кажи, много тежко стана положението сега в страната, има война. Много тежко е. Война има. Непрекъснато ми закачат повече пощенски вагони. Товарят ме отзад едни вагони. Едни колети пращат доматки, яйчица пращат хората. Няма горкия влак. Задръстени са ми скарите малко, кажи, да. Тук скаричи. Въглища са много лоши, повръща ми се, докато карам, така не мога да... Тия с много пепел ги даваш. Те се превръщат в барут от това и гърма, разбираш ли. И ми е едно тежко, ти казвам, тук... Може да се изкашляш така, като да... Да, добре. Да няма по... И сега... Изведна... Да, това е много добро взаимоотношение. Горе-долу сме, образите ги докарваме. Много добре, много добре. Има така, има биография. Да, има биография. Вижда се какво е ставало и преди, да. Смисъл, и сега изведнъж трябва да стреснеш публиката с това, че наистина, много ме болят масльонките. Ма така изведнъж трябва да дойде много, да. Както съм си весел. Не беше достатъчно добре. Извинявай, че се намесвам в работа. Да, намесвайте се. Повече болка трябва да има, това беше по-кино. Хубаво беше това. Не, лошо мислиш ли? Да, това беше. Я пак да те заболи. По-обрано. Я да видим, да. Ако искаш да въздействам, за да го си... Оф! Това прилича като от фолк песен. Оф! Какво е това оф?
това депо явно е в България, не е в... Да, маслонки. Стягат много малко Значи маслинки. сега те маслонки. И ти сега... Сега аз какво брасти? Еми не, каквото искаш. Така ли? Я импровизирайте малко, да кажете какво като си. И всъщност може да кажеш, че трябва да му ги отвинтиш малко на косъмче. Ако искаш малко да ти отвинта маслонките на косъмче, за да ти е по-добре. Зайко, байко, драма. Аз съм любезен. И тъкмо той трябва да фани в такова състояние, началника. Вас са ни в такова състояние. Да. И ти сега трябва да дойдеш да викаш, какво пипаш там ти, бе? Трябва повече да има ръ. Кажи думи, в които да има ръ, защото той казва ръ много хубаво. Да не го такова. Кажи, какво пипаш там ти, бе? Престъпник такъв. Какво пипаш ти там, бе? Ванка! Ти си като учител по физическо, бе! Трябва да си ядосан! Ама не, бе, хубаво е по... Ако не можеш да си ядош, ма по-изуитски, така да... В известни... Ма мязаш ми езуит, така като така. Я се ядоса, Иванка, кажи какво. Я не пипай там. И ти кажи, не, просто ми се стори, че маслонките са затегнати повече. Просто ми се стори, че маслонките са затегнати, ги отвинете. И ти, имитирай го. Така ли? Стори ли ти се, че маслонките? Имитирай го, така. Имитираме, така ли? Кажи, така ли? Стори ли ти се маслонките? Така ли? Ванката е много добър, да. Изиграхме го, да. Ще останем на така. Ще останем на езуитски. На езуитски, да. По-добре като езуит. Така, значи, добре, скарай му се още малко и излез. Скарай ми се излез. Кажи ти, той що пипаш там. Каквото искаш му кажи, просто и Кажи излез. ми, ти си лош. Не, пипай. И сега трябва да го довършим. Да, как го завършваме? Трябва да има оптимизъм. Не, с болка ще завършиш. Болка ще С поклон, да. В кого ще е болката? Ами в него. Правилно. Много е хубаво в него да е болка. Той трябваше да каже, че там маслонката, това не се каза, хората го чуха се едно, както и да е. Трябва да кажеш, кажи му, че на механика не е работата в маслонките, че буталният ти лост е изхабен. Буталният ти лос е добър. На него, на твоя приятел, който чува гласа, как говориш, да. Не е в маслонките тая работа. Къде е? Знаеш? Не знам. Е, тук отвътре. Къде е точно? Отвътре мая да е. Не е ли по-надолу? Буталния лос. Буталния лос мая да Той е. ти е по-надолу. Яде ли те? И сега трябва да кажеш, и наистина много ме боли и така уж ти изохваш, пък по-минава свирка на влак и в поклони свършва така тази история. Трябва да изохваш и да минеш в свирка на влак. Много ме боли, ту-ту, и така с поклон да свърши тази сценка приятна, да? Много ме боли. Охкане. Тут-тут. Тут. Поклон. Значи, значи да направим така. Аз ще разказвам една работа, ти ще ми помагаш и така. Ще правим шоу. Да. Добре. Значи, случай е такъв. Да. Така, ти седиш, все едно сме на купон, седиш Чакаме Годо. и... Не. Сега това е друго шоу. Седиш нещо на купон и си правиш. И аз седам и викам, Копеле, голем купон! Казвам ти голем купон. Значи аз и Франки, ти си Франки. Аз и Франки отиваме и фащаме. Значи ти трябва да играеш. Бе, нямаш микрофон. Седи там и играеш, бе. Човека казва да играеш. Нищо. Дайте му микрофон, да. Не, нищо, че няма микрофон, аз ще му говоря и неговите реплики. Да, добре. Не, ти ела тука. И, значи, отиваме за тъгъла... така. Отиваме за тъгъла, ма с тебе. Да. С тебе. Отиваме за тъгъла и фащаме... И фащаме Годжи и го вкарваме. А Годжи, ти поне сега се жениш и се дръжка човек, де че се жени след някой друг ден. Така, горе-долу. Така си добре, да. Така, горе-долу. Можеш да викаш и... мамо, стара, що така, така. Ти се ядосваш, че се жениш. Да, ти се ядосваш, че се жениш. И ние с тебе тебе викам... Георай! На купон, ела, бе, Георай! И са, в апартамента, дед го вкараме, сме сложили 4 кашона бира, 3 кашона шампанско, 4 бутилки Джак Даниел. Защото така ни харесва! Yes! Yes! Да.
И си започва купона. Да. Не, ти вече виждаш тия неща, виждаш ги тия неща и казваш: абе, копелета, какво е това? Кажеш. Виждаш ли? Виждаш кашоните с пиенето. Нека ти обясна. И ти викаш, копелета, какво е това? Между другото, Кажи те го не на знам какво микрофона. правим. Съвсем сериозно ти И аз не знам. Добре, давай, шоу да става. Тега. Какво е това? Ама, ще го викаш по-така. Изненадан ще викаш. Копелета, какво е това? Какво е това? Така. Абе, купон правим, бе, купон, бе! Не разбрали, бе, Не купон! разбрали, бе, купон! Лилипут! Така ли ви харесва? Да, така ни харесва. Що да викаш така, поне се жени. Да. И купон. И си почва купона. Да. И сега ние сме на купон. Вие може да свирите нещо за купон. Да. Ние ще танцуваме. Да, ние си свирим нещо, че едно сме си на купон. Аз мога да плувам, ако искаш. Плувай. И по едно време... Да. Аз мога да кажа, ти можеш да ме питаш... Какво правиш? Казваш, не, ти можеш да ме питаш какво правиш. Какво правиш? Да, и да кажеш, Славчо, айде да си ходиме. Славчо, айде си ходим. И аз ще ти кажа, ей сега само да стигна до шамандурата и се връщам. Добре. Пример. Все едно си се върнал от шамандурата Да, връщам. и сега правиш така. Ние сме на купон, нали? Да. Ние сме на купон и правиш така. Штракаш 3 пъти. Штракам си с пръсти, В штракам този си... момент се отваря вратата и влизат 3 девойки по бикини с танцова стъпка. Имаме две. Имаме две. Айде, по бикини с танцова стъпка. Да. И влизат с танцова стъпка, а ние си танцуваме. Ето тук си танцуваме. Ма не са по бикини. Добре, айде, не. Да. Иначе и си започна купона. Да. Те били твои, си им казал, че ако дойдат тук и останат цялата нощ, на купона ще ги запознай с Майкъл Джексън. Мога да им кажеш. Ако дойдете на купона, ще ви запознаем с Майкъл Джексън. Ако останат цялата... Ако остане цялата вечер, ако останете до финала, смисъл за куската да отпразнуваме заедно дебидю с голи в леглото, ще ви запозная с един голям Майкъл Джексън! И си започва пак С купон. моят голям Майкъл Джексън ще ви запознаем. Това е друга история. Да. И пускаме един порнофилм, малко да раздвижиме девойки. Хикс, сел! Хикс, сел! Защото така ни И харесва. пускаме. Да. То порнофилм и сега разиграваме филма. Филма се разказва следното. Ти си го... Добре. Ти си женен, айде беге. Ти си женен и без това те са две, ние сме трима. Довиждане, айде. Така, останахме с тях и гледаме порнофилм. Шо, довиждане. Стига толкова. Няма да се жениш за нея. Довиждане. И сега гледаме порнофилм, обаче то от тия филми, дето са готините порнофилми, дето се разправят за нещо. Да, говорят си. Не са отидат, вика. От време на- Я, вундаба, я. Да. Das gefällt mir, ja. Иначе, и то първият е много интересен, защото се разправя за една. Кой? Това дет сега ще го разправя. Да, стига ме. Една си седи от тех и глади. Да. Глади, обаче е така глади, видиш, е така малко.